Добър ден! Здравейте! Възможно ли е да си запиша час за доктор Иванов за тази седмица? Добре, трите имена. Александра, Детелинова, Неделчева. Добре, доктор Иванов е свободен утре в 3 часа, ако искате елате тогава. Добре, благодаря ви много. Довиждане и лек ден. Довиждане. Александра? Да, аз съм. Доктор Иванов е готов да ви приеме. Заповядайте. Така. Здравейте, Александра. Здравейте. Какво ви води при нас днес? Ами, от известно време виждам замъглено, като си мислех, че проблема е в очилата. Тоест мислех, че нали, когато са замазени се получава този проблем, обаче дори когато ги почистя, не се оправя и мисля, че имам някакъв проблем с зрението. Така, добре. Забелязали ли сте в кое око е проблемът? Да, в лявото. В лявото. Добре, разбирам. Така, добре, Александра. Кажете ми сега, ви имате ли някакви хронични заболявания, като например високо кръвно? Ами, по принцип личният ми лекар беше казал, че имам високо кръвно и ми беше изписал някакви хапчета. Обаче аз като съм се померила вкъщи, понеже имам такъв автоматичен апарат и то се излиза нормално и като цяло тия хапчета не ги пия. В какви стойности, когато мерите? 140 на 85. Добре. Колежки, това говори ли нещо? Добре сега, Александра. Ще се наложи да ви направя някакво изследване, като започнем с изследване на зрителната острота. Добре, сега доктор Бичева ще ми даде едно очила, за да ви изследваме. Хайде, възможно да изучва, Александра. Ето така, идеално. Кажете, Александра, сега какво виждате? Ами, на първия ред е обърнато нататък. Обаче го виждам размазано. Там надолу абсурд нищо не виждам. Размазано. Добре, дайте да пробваме още веднъж. Сега как го виждате? Ами, горе-долу същата работа. Пак първия ред го виждам размазано, втория... Ясно, какво е? Ами сега, колежки, правим фундус биомикроскопия, за да огледаме мощното дъно. Това, което аз виждам, са дилатирани кръвоносни съдове с щеховидни петнисти кръвоизливи. Ето ви, вижте, колежки. Добре се виждат. За каква диагноза може да предполагаме тук? Мисля, че в този случай става въпрос за тромбоза на вена ретина централис. Точно така. Добре, Александра, сега ще ви назнача скенер OCT, за да оценим състоянието на макулата. Доктор Иванов, да. Резултатът от OCT скенера, който назначихте, са готови. Установява се изразен кистеин едем в лявото око, ето разгледате и вие. Благодаря много. Ето, колежки, тук да сравним дясно с ляво око. Вижте колко е изразено тока тук. Добре. Сега ще ви предпиша съдоукрепващи медикаменти и ще ви назнача терапия с анти-VGF инжекции, с които да подсушим макулата, с което ще контролираме оттока. Също, което препоръчвам да се направи пълна кръвна картина и липиден профил и ще е добре да се консултирате с кардиолог, за да уточним първоизточника на вашия проблем. Добре, Александра, сега ще започнем вашето лечение с инжекциите и след като си резолвират по-голямата част от хеморагиите, ще дойдете отново, за да извършим флуоресцинова ангиография, за да установим дали става въпрос за исхемична или за едемна тромбоза. Ако се окаже, че е исхемична тромбозата, ще се наложи лечение с лазер, за да може да предотвратим осложненията.